Дано не сте си прибрали банските, защото след малко ще ви се наложи да си ги облечете пак. Ще ви предизвика младият певец Тихомир Митов, станал популярен с участието си в Гласът на България през 2014 година. От досада и умора към съня си тръгвам и мълча. От пера на късни птици, от безброй висящи жици, не набирам своята врата. От когато се връщам, притеснява ли се според вас? Да. Подели ли го искрено? Ръждяс в мен от прозорец на мечтател, от тъга позна. Защо на есен избра да изпее лятна песен, ще ни каже самият Тихомир Митов след малко, но нека преди това да чуем за настроение новото му парче «Лято по две». Нещо повече от един момент, ангажираш ме и това различно е за мен. Не знам дали разбра колко кратко е, сладко е, в живот без граници сме. И взимаш ми нощта, грабиш от деня и виждам в теб интрига. Ти носиш тайни, знам, в очите вижда се и да ме влюбиш искам. Тихомир Митов вече е при мен. Здравей и добре дошъл. Как си? Добре. Нали може на ти да си говорим? Да, може. Лятно парче пускаш сега, малко в края на лятото. Защо? Ами, трябва да се отличим от масата и от парчетата, които се правят. Реших, че е много подходящо сега точно да се презентира Лято по две, тъй като това е едно идеално продължение на така хубавото лято, което имахме тази година. Твоето лято какво беше? Моето лято беше натоварено и изпълнено с работа. За съжаление, моето лято не успя да премине на морето, но пък работата преди всичко. Виждаме в клипа ти една много красива жена, която въобще не е случайна, има своята история. Коя е тя? Как се намерихте, за да стане част от клипа ти? Това е Мина Попова. Тя спечели един международен конкурс Мис и Мистер Грандс Юниверс, който се проведе в Пловдив и всъщност там се запознахме. И след това отправих покана към нея за участие в клипа и съм и много благодарен за това, че тя прие и така се отзова. Тя, доколкото разбирам, е взела и титлата Мис Абитуренски бал тази година. Точно така. Доста титли обра. Колко близки сте си? Ами на приятелски начала. Като си заговорихме за миски, се сещам за една друга история, свързана с тебе, с отрицателен знак. За съжаление, имаше обвинения срещу теб, че си изнасилил мис Хърватска, с която сте се засекли на някакъв друг международен конкурс. Да. Това беше финала на тази история? Беше едно недоразумение, тъй като сризата, с която бях в дискотеката, беше забравена, след което тя е прибрала, може би с презумпцията да ми я върне, но на сутринта, намирайки я в нейния багаж, оттам всъщност тръгва, тя решава, че някой я е изнасилил, общо взето се получи едно страшно недоразумение, слава Богу, накрая всичко се изчисти. Как така решава? Нямам идея. Обвинението пристигна от националния директор, след което се прави едно разследване, пускаха се камерите в хотела, беше така доста унизително общо взето. Как ти се отрази на тебе цялата тази история? И всъщност сложена ли е финалната точка към днешна дата? Не. Публично не е сложена финалната точка. На мен лично ми се отрази... Не бих казал, че се впечатлих. По-скоро на моите роднини. Със сигурност им беше приятно да четат подобни епитети за сина си. Ето и с такива обвинения да излязат срещу теб, каква е тая психика, която имаш, че не се впечатляваш? Когато знаеш, че това е една история, която е скълъпена от нищото, не би трябвало да ти повлияе. Ти опитал ли си се да говориш с това момиче след Не, това? Тъй като обвинението пристигна след като те вече си бяха тръгнали. Реално погледното нямаше как да комуникираме. Да, общо взето усетил си и негативната страна на това името ти да е известно на повече хора. Точно така. Разкажи ни малко повече за това, общо взето, какво се случи с тебе след Гласът на България.
След Гласът на България започнах да получавам доста предложения за участия и всъщност от публиката и от отзивите, които чувах, реших, че трябва да направя едно парче и така успях горе-долу в рамките на няколко месеца след това да създам Лято по 2. Тук е момента да благодаря на екипа, с който работих, на Светлио Къслев, на Еванджелин за прекрасния текст. Самият замисъл беше мой, не исках да правиме песен, която е за любов, исках да направя нещо, което да се отличи, нещо, което да представи мен в моята светлина. И смяташ, че си успял да го направиш? Ами, доколко успешно, зрителите могат да кажат. Твоите лични заключения от този ти първи опит да направиш сам собствено парче, какви са? Със сигурност съм доста самокритичен, има какво още да желая от себе си, но пък смятам, че ми се получи и за в бъдеще смятам да се развивам и да направя така по-добри парчета. Разбирам, че си имал предложения и от музикални компании, да, но не си приел да станеш част от такава. Защо? Ами смятам, че музикалните компании в момента не работят в интерес на изпълнителите. Повечето от тях работят в свой собствен интерес и изпълнителите трябва да имат стабилен финансов гръб, нещо, което при мен липсва. Затова с собствени средства и собствени усилия се опитвам да направя песен, клип и евентуално бъдещи проекти. Тук е момента да скажа друго. Така, благодаря към VoxBG. Това бяха едни хора, които ме подкрепиха, тъй като в днешно време много малко са компании, хора, които застават зад един непознат изпълнител, който има слаб бекграунд, за да спонсорират негов клип. И... Да, в този смисъл не е ли още по-трудно сам? Без никакъв гръб, без част от... Сигурно е по-трудно, но когато видиш отзивите, всъщност разбираш, че изпитваш удовлетворение в крайна сметка, че си успял да постигнеш нещо. Разбирам, че работиш в магазин за часовници. Не, вече не работя в магазин за часовници. Работил си в някакъв момент. Да. Кога, защо, колко дълго? Точно преди участието ми в Гласът на България и всъщност заради формата ми се наложи да напусна. Това беше работа, която си е работил, за да работиш нещо, или работа, която ти е харесва? Не, работа, от която имах и необходимост и също времено беше така едно удовлетворение изпитвах от това. Все пак съм и студент, но смятам, че е хубаво един млад човек да се изгради като личност и да се издържа. А сега какво работиш? Защото със сигурност още не си стигнал до този момент, в който можеш да се издържаш от така е, музика, предполагам. В момента от участие успявам и най-вече с помощта на родителите ми. Родителите, мама и тате все още трябва да помагат. Да. Ти си четвърта година студент педагогика, нали така? Защо? Ами смятам, че в България има нужда от млади педагози и мисля, че трябва да дадем пример и да покажем, че младите хора могат да изберат подобни специалности като педагогика, като медицина. Общо хуманните специалности трябва да бъдат подкрепени от млади лица и попълнения. А смяташ и това да работиш, защото ти до година завършваш, нали така? И общо заето ще трябва да вземеш това решение. Дали ще е нещо, което просто ще присъства в твоето CV като завършено образование или ще е нещо, на което ще се отдадеш? На този етап не мисля да стана педагог, но се надявам за в бъдеще да имам възможността, дори като свое хоби, да го практикувам, за да мога да изпитам удовлетворението от тази специалност. Ма искал ли си някога наистина да станеш учител? В интерес на истината аз бях много лош ученик от към поведение, но пък сега от другата страна вече виждам колко е трудно и да, общо взето мога да кажа, че ми харесва. И какво значи бил за много лош ученик? Като оценки, като поведение? Не, по-скоро като поведение. Не бях от най-изрядните ученици. Какво си правил? Много често се успивах. Имаше доста моменти, в които класната ми се обаждала: хайде, ставай, идвай на училище, закъсняваш. Вашите как го приемаха всичко това? Нашите опитваха се да вкарат в правия път, но това трябва ти да се осъзнаеш сам. Да. Всъщност най-голямата ти изцепка, да го кажем така, от ученическите ти години, коя е? Най-голямата ми изцепка... Точно изцепка не, но имах така един опит, си спомням, в който имах една двойка, която трябваше да прикрия вечерта, трябваше да покажа бележника. Си спомням, че вадих стари бележници, махах страници, заменях ги с други само и само вече прибирайки се да отворя страницата и двойката да не фигурира. Да. И успя ли? Успях. Или те хванаха? Успя. Ти би ли отишъл в казармата? Смятам, че казармата така възпитава и
изгражда едни навици в младите мъже, така да се каже. Общото казармата всъщност ги превръща в мъже. Сега малко е спорен въпросът дали е необходимост, но смятам, че би било добре да има някакъв период, дори по-кратък от порядъка на 3 месеца. Между другото, точно това се случи в България това лято.